Здравейте хора, в това видео ще обикараме всичките рейсове. Сега сме обиколили, не знам колко вече. Съм си взел сладолетче за после като справен и едно чоколефа, което сега ще изям. През колко автобуса сме обиколили? 28 до сега. Да бе, Хора, утре правим клипче как обикаляме, например 50 рейса за един ден. И то не е цял. Няколко часа. И сега ще се върнем като сме при рейса. Така хора, вече сме в рейса. Бяхме не толкова да го изтървам. И сега ще се срещнем. Значи аз хубаво чудо, бяхме че до сега сме го изтървали. Ще се върнем. Едно 36 викам, мале, изтървали. Това е осмица, бе. О, да, 26. Първо приличаш на осмица. Войде. И само гледам едно и викам. Ние го изтърваме, бе, почваме да бягаме. И хора, ще се върнем като сме на скорите. Вече, за това на лукинце видео, като чакате. И така хора, ето, пак. В момента сме в автобуса с Преско. Лайкнете видеото и се абонирайте за канала. Сега сме до една спирка. Айде спрем на 3 чучура. Не, на мен не ми трябва. А? На мен не ми трябва. Но всяка спряхме. Ние не спряхме на 3 чучура. Спряхме точно в тази спирка. И сторич. Това там 3 чучура ли са? Да. Какво? Да. Ай, не бе. Това е това. Там ли ще му закара? А? Сигурен ли Да. си? Да. Напълно. Да. Ще върнем когато се е пълна. И така хора, взехме решението да спрем на 3 чучура. Значи минаваме тази спирка. Де да правиш реклама? Това не е реклама. Това по-скоро е неплатена реклама. Да, неплатена реклама. Тъй, че който иска да ходи, аз си да рекламирам Зора. Ако ми дадат пари, ще ги рекламирам. 1 милион евро. Не, базикам се, не. Чакай, няма, още няма. Еми да. Лайкнете видеото, ако искате още такива видеа. Да обикаляме автобус. Дай да покажем нещо. Кой човек от Стара Загора да каже какво е това и дали се е качвал на него. Само, че да не да пречам. Онади нещо е там. Какво е? И да кажете дали сте се качвали. Минаваме с тофара и спираме. И после се връщаме. Ще чакаме мъничко. В момента, когато трябва да излезе по-плейтен чап, и така хора, Преско след 2 секунди ще се телепортира там. 3, 2, 1. И така хора, ето го Преско. Там е. Сега и аз чаме там. 3, 2, 1. Пум! Ето вече съм при Преско. Много бърза магия направихме. Тори сме да не върши работа, ама. Ако е? 300 ето. Не ли върши? Върши не. Яд. Не бе, ядеме. Ще ни изгонят.
Ще ни изгоня, бе. Фрей се забранен да се ради. Добре. Дикор се, дикор се. Нетипични. И така, хора, не мога да разбера защо, като прегледахме записа, нищо не се чува след първата минута. Да се надявам да не е така, да се надявам да се чува просто, защото се надявам на някакъв глич в телефона ми и в клипа да се чува, защото искам да се чува поне. Защото след първата минута едно само че не говори. И през тук още папа сладолетче. Ако още малко и ти го едеш, може и да не се качим на автобуса. След 3 минути. Не е тази работа? Да, знам. Знаеш ли? Ага. Ето, знаеш, топ. Но вкусен. Да. БМВ. Нали да слезна надолу, пък цяла ме езикаш, когато автобуса идва? Да. Аз слезнам додолу. Само че нямам от другата страна, защото тук трябва да бегам, а ще трябва да се върнам. Защитени. Те, че не са такива тъпи лампи, които сега мога да щупа кореша. И вижте тавана само. Вижте от тавана. Да ти биш по-грозен. И това маче. СМР. Ето. Ето. Гледай за автобуса, бе. Да, мене би го казваш, че да ти искаш. И какво ще ти кажат? Ай, пикай, бе, някой първи там на тя камера. Точно ми се сваля гащи отзадете и ще няма кому му видят. Автобуса! Бусо? Ще се върнем, когато се качим в автобуса. Да, в. Виж ни бе колко е яко от ей тука. А колко е грозно от ей тука. Ма нищо. Ще се върнем, като се качим. Качихме се. Какво ще кажеш преско? Окей. Преснете лайка. Направим 5 лайка para втори епизод на тази поредица. Спокойно да Сега ще спра на техномаркета. Иначе по-хубаво. Поставяне на спирката. Добре. Не. Няма само стейча. Не, няма. Виж, магазин Зора, магазин техномаркет. Железник.
Да. Не пише обращал. Обращалче. Айде, озалагаме се на бас. Ай, без пари. Без. Ще спре на обращалото. Добре. Като си казва. Съборим, когато спре автобуса и слезем, нали? Чао. Ако слезнем на правилната спирка. Да. Поне ще повозим нощи някоя спирка. Съборим, като слезем. И така, хора. Чучуп, заложихме се на бас, че ще спрем на обращалото. Няма да спрем на обращалото. Казвам, че ще спрем на обращалото. Да видим. Дай да мога. Обращалото сега е момента на истината. Да видим дали ще спрем тук. Няма да спрем. Засилва се. Засилва се. Много се... Спряхме ли на Да. Да, ама не. Да. Нема да. Няма да. Опа, Костана. Обращалото е така. Обращалото е така. Загуби баса. Не съм загубил. Загуби баса. Не съм. Хора, пишете в коментарите. Това по принцип е обращал. Тук е пътя. Къде е пътя и тук може да се спре, бе? Ма не е обращал. Кой е спечелил баса? Аз преската или той Криска? Аз мисля, че съм го спечелил. Защото съм пак на обращалото. Обращалото е тук. Ние сме на улицата. Къде сме на улицата, бе? Айде да отидем на новата да пием вода. Добре, майче учеме да пием вода. И така хора дойде още един приятел. И заради изтървахме рейс. Първият човек, който караше рейса, беше... Кой рейс? 13. Не, Не, 36-ца. 36-ца. И Не, 92-ка, 92-ка. Чакай малко. 92-ка изтървахме. Изтървахме я. Иначе има някъде от ей там, рейса е тук, без да спре за хората, вече ей там. И рейса още седи пред нас. Кабинката ми се усмихва и продължава. Ето го. Ето го. Дай. Не отзади, бе, не отзади. Добре. Мамата. Só види на Бога. Какие са види на Бога, как седи сам. Чучурата ли? Да. Че ми се яко при чучура. Дай, че рекламираш. Какво е? Рекламира Минимарт, Барбър, повече зеленчука рекламира. Хора спряхме, защото ме проверяваха за карти. Даже и учено ги провериха за карта. Всичката игра, даже ще оставя го в описанието, както и за профила на Преси в TikTok. Не искам Арти Гейминг. Моля, тук е много яко. Чакай, аз съм кача. Чувачите е много яко. Мале, да. Айде си ги кажа. Аз искам правим такова да пазим равновесие. Че за първи път ли си бил низ? Предишния много ни ласкаше, брат, и ни бяхме. Да. Как се очаква да ти държим, да, брат? Опа! Направо ще от силното опа. Болница тракия. Да. Да, дето бях аз. Много се изради. Я бях там. Ти се роди там. Да. Сега, представя Май. си, спира. Ти се представи сам да бе ни резки спирачки, време се една съм за тримата. Видим колко се една съм. Бързо и чул. Ето на. Слезнахме. Сега кой ще проверя за автобуси, не знам. Може да съм аз пак. Тъй, че сега тръгва. Опа! Тята си тръгна и не изостави тук. Ти, и чо? Здрасти, Прешко. Добре, направи. Но ние тук сме с всичката си игра. Всичката си игра. Игра. Ще стане линк в описанието. Нали? Присъбнете за неговия канал. Абе, заеби моят канал, важно е твоя. О,
Благодаря за 50-те абоната. Беше не знам колко пъти, в колко видеа ще трябва да благодаря това нещо, направо не знам. Ето тук да обича тротинетката. Върни кога се качим на някой автобус или нещо, ако има важно. Те че аз съм в тунелчето. Ще се върнем когато има нещо интересно. Айде. Добре, сега ще натиснем стопа. Ние попред сега, ако спрем тук, ще спрем. Да, аз спрем колко го натиснеш сега. Че няма смисъл да натискам нещо от сега. Антон. Чакай. Чакай, Антон е... Топа на топа. Не. Чрез в момента. Антон е СОП. Сега Стоп. направо. Да го натискам ли? Не. Точно остави... Да. Или пък. Да. Дай пръщи. Добре. Това е за слепите езика. Какво? Това е за слепите езика. Да. Тук пише стоп на сляпски. Да. Като махнеш и тази чертичка, пише стоп. Да, е нещо. Да, те тук, да. Лупа. Никого ще слезем. Ама ако оцелее. Сега се говоря каква магия има. Виждаш ли каква магия има? Виждаш ли между Да, казвам. Яка магия имаш? Чакай, Саша. Чакай, още има. Самара 3 пътувай! Чао! Автобуса не остави пак тук. Ето 26 са човек. Брат, ни да я бяме и брат. Нали най-добре? Сега отиваме на трафика. Не на трафика, който е пътищата. На ресторант трафика. Но много хубаво спирка на оставика. Хубаво, че поне спряха. Може се абонирате за канала. Целта не е 100 абоната. Сега, може се абонирате за канала, да лайкнете видеото на 5 абоната. Пара още един такъв епизод. Още такава поредица. Ще има такива поредици в канала, ако искате. На 5 лайка пара още една такава поредица. Се надявам да е интересна. Здрасти. И вика, като пораснеш. Добре. Се върнем после, хора. Нали? Бързо, човек! Да! Бързо, бе, не се са качели! Ама юту! Бързо! Айде, бе. Ама брат, мой да не закара. То без това е пълен. И така, се качваме на автобуса, ли? Нали преско? Чакаме автобуса. Това вече беше RS8. Или е по-голямо, А? Или е по-голямо. Кое? Аудито се е. То най-голямото е RS8. Тук не гледаше на малко, ама не знам. Не. Ма чакала, това май беше RS8, да. Това е RS8. Брат, мислих, че автобусът идва. И това накара всичко хора да се изправят. Сам дето на кара да се изправим. Сега се върнем, като се качим. Целият автобус е пълен. Още какво да трябваш да ми е пълен, пък целият пълен. Не, може би, защото не е отишъл там. Май ще не е спирал за това. Се върнем като слезем. Така сега ще слизаме. Сега се изнасяме. Брат, направо ми улекна. Искате ли така или стоп? Да. Сега сме ги виждали. Така, хора, слезахме от автобуса. Вече сме обиколили 41 автобуса. Сега още един са на връщане. Че ние даже обикаляме от 11 часа. Ние само отида да си дам картата, защото
Моята беше 24-та година и съм я ползвал 5 пъти. Не ми пускаха пари, само снимка ми поискаха. Те също ми копираха от... Ами то че аз трябва само да отида, да си извадя снимката от това и да се рекламирам. Еми, поне вече имам карта, тъй че мога да обикалям с автобуса. Тъй, че много ми свети слънцето. Аз като ми свети слънцето и те е в рая. Някой си мисли, че нищо не виждам, а обаче много хубаво виждам. Тъй, че ето. И чум. Всичката игра. И преща. И хубаво дойдохме до тук поне. Да, знам, ще искате ли да... Някои хора искате ли видео? Хора? Искате ли някой ден да... Искате ли видео от нашия квартал? От някой квартал? Това, че да го пуснеш, нищо няма да ти стане. Че да го пуснеш, нищо няма да ти стане. Чуя се дали да направя няколко видео да ходим пеша. Дали ще е интересно? До Сърбия пише. Като Митко. До Сърбия пише, искате ли? Аре. Ма обаче тебе ще пуснат до Сърбия. Тебе ще пуснат ли? Преси тебе ще пуснат до Сърбия пеша. Не. Ще ме пуснат. Да, ще пуснат. Самичък няма шанс да те пуснат. И то пеша. Еми... Аз няма да съм самичък, съм с Криско. Крисчо. И ако го пуснат, няма да съм самичък. И той няма да е самичък. Аз ще изпратя до края на града. Ще изпратя до края. Ей, тия стълби. Не знам, хора, абонирайте се за Ей, канала. тия стълби. Гоним 100 абоната, след това 1000 или 500. Да. Ева, Кача ли стиги? къде кои са била? Проите де. А, Добре ли сега? майка, ти се претрепиш. Кой ще спуси с колелото тези стълби, не знам. Няма да сме. Който ги пусне, ако го заснеме, да ми го прати на... Да го прати някъде, ако може. Или няма смисъл да го праща, просто да пише в коментарите, че ги спусна с колело. Скоро. Че да се качваме ли? Не знам, ще се върнем после хора. Така хора, тук що видях автобус, след 2 или 3 минути вече ще има автобус. Изключим на зората и ще обиколим магазина. След 2-3 минути. Те, че ако го изтървем, няма да се приберем. Някой магазин. Да, ще ходим до магазина. До зората. Не, до зората. Не рекламирам зора, не платена реклама. Тук преско. Тук мене. Василевски. Ами, кой да е спонсор? Не да знам, който и да е. Само да дошли. Чаме нагоре, че... Даже в момента не знам какво снимам. Али снимам тавана. Добре, не така. Вече знам колко ми стана епизода, не искам да знам. Се надявам да ви е интересен епизода. Оператора на Криско. Ти си ще стейква. Аз съм оператора вече. Аз съм оператор. Добре, ето. Сега се качваме на 36-та, че няма. Сега ще снимам аз. Аре, бе! Аз съм в автобуса. Аз съм операторчета. Добре, ама после. Добре, не се качваме. Качихме се. Но само да сега нещо. Следваща спирка – магазин Сора. Спираме на зората. Да, да, защото го има магазин Зора. Не платена реклама. Зора ходите с рекламата. Ако искате да го реклама.
стената. Той, че няма вода. Виждате, водата е там водици. За тях ти говорят. Там. Да, не бе. Тъй кажи. И сега спираме на зора, ще го ще борим като слезем. Спирка, магазин, Зора. Да. Да, ходим. Здрасти, Преско. Здрасти, Ичо. Преско седи там. Ичо тук. Мина с него. Но обаче как? Еми аз ще прескачам. Автобуса стръгна, аз му казвам чао. Сега отиваме в магазин Зора, който не си е... който магазина с най-да рекламирам. Те ми платят. Сега ще ходим към Зора. Ей, бързо, бързо, бързо! Бързо не го изта. Бързо, брат, стърва него. Ще минаваме ли? Аз вече съм минал, брат. Ще ме извиняваш. Брат, как те ще поте червено, ме на червено. И то ще го чакаме в магазинчето. За първ път минавам на червено. Все винаги съм минал на зелено. На такъв сотвар. Извините. Добре, начака. Той чака да сетне зелено. Здрасти! Ние ще влезем в магазин Зора. Нали, Пареско? Като ще влезем в магазина, ще се включим обратно. Утро. Хубав ли е това? Ами не. А Що? този? Що виж? Този по-хубав ли е? Виж. Виж отстрани. Много по-хубав е. Да. Има privacy, това Да. колко струва? Да, виж. Даже има писалка. С него може ли да се прави нещо? Да, да пишеш. Да, напиши. И какво да напиша? Ще напиши нещо. Те са съм човек, не съм за първи път виждам такъв як телефон. Много е яко. Дай да му видим камерата. Да. Ще го бързо влиза. 200 мегапиксела. Това е по-яко. Чакай. На 8К. 30 FPS. Вай. Много е яко. Колко викаш, че струва? Къде пише? Какъв принцип трябва да пише някъде, ама... Ще го видим. Това кой? Samsung? 30... 57. Кой е най-хубавия? Телефон? От тук. Ами е 26 утре. Този? В принцип, то не знам. От другата страна има ли? Има скъбо, може да се взема някой път. Да. Но това как се сгъва? Те даже в момента се зарежда. Има актуализация. Камерата. Много е яко. 50. С макса ли е 50 мега? Не. Усима на 60. Има и часовник. Слушал. Чек. Това е такъв двоен май. Да. Има ли прави? Не. Не, това няма. S26 утре само има. Но са яки. Така хора, в момента бяхме... Ето, виждаш автобуса там. Значи да сега бяхме в Зората, беше много хубаво. Гледахме iPhone и Samsung. Беше много забавно. Не, че правихме глупости, ама... Ма той има и две с това друг. Бързо той даже ще спре сега. И той даже не ще дойде. Бързо ни докато учим на спирката.
принцип много яко беше. Преси, нали за първи път ползвахме Samsung 26 Ultra. И iPhone 17 Pro Max. Поне аз играх даже на него. И аз го пипнах малко. Нищо не стана, беше много хубаво. Сега се качваме на автобуса. И беше много хубаво, тъй че това мисля да бъде от този влог. И ще се тръгна, защото не искате да влезе, защото имаш тротинетка. Това ще бъде от този влог. Може да абонирате за канала, да лайкнете видеото. На 5 лайка правя втора част. Или втория епизод на тази поредица. Чао и до нови срещи. И така, хора, вече сме на последния рейс, на който се качим. За деня ние се качихме на още 20 Тук 000 рейса. изглежда Малко светло. по-светло, но обаче малко по-тъмно, защото телефонът Да, е хубав. в момента е 9 часа и нещо. Да, 9:20. 9:20, ако Добре, видите. не са. Не за много. И това е последния рейс и сега ще го видим. Последния рейс за деня и официално са Ще 50... приключим епизода, обикаляме града с рейсове, Манеция. Ето го! Рейс. 70. Така се качим в рейса. За последния за деня, а той няма да има и кондуктор. Те, че е добре, има и контролер няма да има, защото те сега се приберат. Бързо се качваме, бързо. Така. Аре, бе. Май. Мале. Мале. Това да ли го? Не човек направо. Така добра. Тук що. Ето тази... Чакай. Ето онази врата. Ето там. Притисна Криско много тежко. Ако в автобуса тръгне с мен, не знам аз какво ще правя. Аз съм отвънка и се облача. Аз викам, че ще остана там от влака, няма да се кача на този автобус. Хубаво, че ще отворя вратата. Мале, че ми се уместа. Боли ли те? Това малко заболя, как той затваря, защото те врати са. Те по принцип тия врати не са чак толкова да те боли. То леко те затисква. Вече пак ще отворя. Майко. Човек, не знам, аз направо се чувствам, не знам какво е тази хора, кажа просто. Сега да не си престъпа пак. Мале, бързо излизам преди то да ме затвори пак. Мале. Дай. Това е жена. А, не, това е мъж. Мъж. Мале, как ме затвори. Скарах се ако, че викам, че ще остана направо. Никога не се качвайте в този рейс, хора. Може да шофер утре да шофира пак. Никога повече няма да се качим с този шофьор. Чакай. Аз няколко пъти го видях днеска. Ще прекъснем. Няколко пъти го видях Ще днеска. прекъснем видеото, за да видим дали го имаме на кадър и ако го има, ще го заснемем на реплей. Добре. Значи хора, сега тук ще го пусна на реплей. Направо. Само чуваме, че се затваря и аз една почвам да бягам и то горкия шофьор просто решава да затвори вратата. Горкия ли? Или? Що горкията е бах ти изсъхнали? Да, той е стар, ама не мога да разбера, сома искаше да ме затвори. Той ми притисна лявата ръка, той на дясната нищо ми няма. Да, на дясната. Нищо ми няма, само на лявата малко ма такова, вече той има болет. Ето само... На реплей. Има го само как той я снима змията и тича, чува се вижда се как аз минавам и се вижда как рязко спира. То е хубаво, не знам дали вратата се отвори сама или шофьора ма видя и ма чу. И разбра, че се качвам и... Мата беше много смешна, човек. Аз тръгна се качвам и то веднага едно бум се затваря рязко, човек. Аз се знае, че те се затвори рязко. Аз ако очаквах да е те, не знам. Просто... Да знам. Хора, мисля, може да абонирате за канала, да лайкнете видеото. И забравя да ви кажа официално 67 рейса за деня. Да.
6-7. Но не са заснети половината, защото може би някой забравя да ги снима. Еми, не, просто няма батерия. И половината даже не сме ги снимали, тъй че... Еми, ние снимахме само в зората после. Не се Може да ви спряхме. пуснем част, как сме в зората и си играха с Samsung. Там къв Да, S26 Ultra и другите. iPhone 17 Pro Max. Да, и другите, и там MacBook и iPad. Тъй, че тук ги пускам записите, които съм заснел. Може да ги изгледате. И само може да кажа едно нещо. Хора, абонирайте за канала, лайкнете видеото. Благодаря за тези 50 абоната. И ще оставя линк за профила на Прескоп в TikTok. И абонирайте за канала, дори за яичката, който го няма в момента, защото той си тръгна. Тъй, че това ще бъде от мене, хора. Абонирайте се за канала, лайкнете видеото. Чао и до нови срещи. И тази мапа много гадна. Чао. Моя автоматично зумова. Човек, iPhone 17 in some people. Я искам да... А това Pro Max ли? Да. Да. И при си виж MacBook. Супер могателен магазин. Чакай, Много е яко.